Полемика в Чирпан предизвика предложението за преименуване на централния булевард Георги Димитров. От местната партийна структура на ГЕРБ предлага той да носи името на световно известния художник от Чирпан Никола Манев, който почина това лято. Въпреки че от ГЕРБ подчертаха, че не искат предложението да се политизира, оказва се, че няма свикано заседание на Общинския съвет през този месец, на което то да бъде обсъдено и гласувано. Личности, примерно като Нона Йотова, депутат на БСП, да напишат каква велика историческа личност, бореща се против фашизма, е Георги Димитров. Но като сме стигнали до там, само да кажа, че господин другаря Георги Димитров, като историческа личност, колега, не само е спорен, той е проблемен за България, и като борец пък против фашизма, ето няма нищо общо фашизма, нали, с неговата деятелност. Внесено е едно предложение в деловодството на Общинския съвет на 12 октомври, но то трябва да предстои 30 дни за обсъждане, нали, между сред гражданите на град Чирпан и на общината. Лично моето мнение е, че преди да се направи такова нещо и да се поиска преименуване на една улица, е нормално да се направи допитване до хората, които живеят в нашия град. Мануил Манев подчерта, че хората в Чирпан са заблуждавани, че след преименуването на булеварда ще трябва да се извадят нови документи за самоличност, а това струва пари. Той показа официално писмо от МВР, че не се налага издаване на нови документи, защото в случая няма физическа смяна на адрес. Първо, в нито един от изброените документи, шофьорска книжка, задграничен паспорт, няма адрес, няма улица. Там има само град. Документа, в който се съдържа наименованието на улицата, на настоящия ви адрес, е личната карта. И в тази връзка отговорът на Министерството на вътрешните работи е следния. Тъй като няма физическа промяна на адрес, всички онези членове, които 100 пъти бяха публикувани в интернет пространството, не се отнасят до въпросния казус. Няма промяна физическа на адреса. Промяна физическа на адрес на едно лице означава той физически да смени мястото, на което живее. Дали ще се премести от първия на втория етаж, от пети в трети апартамент, това вече е промяна на адрес. Но когато се сменя името на улицата, казуса промяна на адрес не съществува, защото улиците и сградите в България имат своите цифрови идентификатори и те не се отразяват като физическа смяна на адреса. Това е написано тук. Мануил Манев коментира, че ситуацията е идентична с Националната програма за енергийна ефективност в многофамилните жилища. Затова в Чирпан няма нито един саниран блок. По същия начин, по който сега се разпространяваха лъжи какво ще се случи и как ще се случи, когато стартира програмата по саниране на блоковете, всички хора бяха тотално облъчени от идеята, че ще им вземем апартаменти. Свърши спокойното време на администрацията на град Чирпан. Тотално свърши. И от мое име го казвам пък допълнително мотивиран от една снимка, която получих току-що. Това е залата на община Чирпан, на Общински съвет Чирпан, в която може да не се провеждат сесии, обаче 74 години от 9 септември се празнуват. Общинският съвет в Чирпан е насрочил обществено обсъждане на предложението за преименуване на централния булевард Георги Димитров на Никола Манев на 9 ноември.